това е новата Nokia Booklet 3G. Като цяло представлява нетбук, който съответно е доста тънък и доста лек. 1,2 кг е теглото. Широчината му е около 2 мм, малко под 2 мм. Което е интересно е, че съдържа съответно и према и сим-карта, за да се конектва към 3G нетворки и да може да се използва съответно интернета за места, където няма Wi-Fi. Като цяло дизайна е наистина много, много красиво, много изпипано изглежда всичко. Реално е направен от алуминиев сплав и всичко е едно парче, което съответно според Nokia считава да го направи, го е направил по-лек и съответно е по-здрав при изпускане и при изтърване. Което е интересно е, че дисплея може почти да стане прав под правъгъл, да се под 180 градуса да легне. Клавиатурата е удобна като цяло, вчера го изтествахме малко, нямахме никакви проблеми с клавиатурата. Батерията е 16 клетки и съответно издържа около 12 часа работа. Дисплея е 720p резолюция и съответно може също самия лаптоп да показва видео, което е HD-ready, т.е. 720p от Nokia. Също казаха, че би било възможно да се плейва и така нареченото Full HD или пълно Full HD, но създавало с някои филми и имало проблеми. Цената му, която беше обявена днеска, е от порядъка на 650 евро. Съответно ще бъде предлагана от различни оператори в различните страни. Това беше Nokia Booklet 3G.